Ученици от Земеделската професионална гимназия Климент Тимирязе в град Сандански се запознаха с възможностите, които общата селскостопанска политика на Европейския съюз дава за развитие на хората заети в сектора. Това стана в рамките на кампанията ОСП работи за нас, организирана от Aggregate Media, Институт за агростратегии и иновации и Smart AgroStart. Учениците се срещнаха с Пламен Абровски от Институт за агростратегии и иновации и професор Димитър Греков, директор на Центъра за продължаващо обучение към Аграрен университет Пловдив. Двамата разказаха за историята на общата селскостопанска политика, какви ползи могат да извлекат за себе си от нейните инструменти младежите и какви пътища за реализация имат те в селското стопанство. Директорът на гимназията Емил Терзийски смята, че младите хора имат нужда точно от такива срещи, защото информираността и познанието са ключови за успехът на стопаните, каквито един ден могат да бъдат възпитаниците му. Им се каже за земеделие, те го свързват с мотиките, с копаенето. А днес вече се говори за съвсем други неща, за напълно автоматизирани системи и така нататък. Това се опитваме да им втълпявам на учениците, че земеделието е печелив бизнес. При кандидатстване по различните програми е необходимо да има човек земеделско образование, за да се класира по-напред, даже и задължително. Гергана Офренова изучава икономика на селското стопанство в гимназията. Момичето разказа за фермер БГ, че баща има оранжерия и отглежда зеленчуци. Ние му помагаме, виждаме как става и ни е интересно. Виждаме, че е доста доходоносна работа. Дали обаче според нея един млад човек има бъдеще в селското стопанство? Има бъдеще, защото то постоянно се развива. Има нови иновативни идеи и затова мисля, че има и програми, в които ще му помогнат той да се развива. Учениците участваха в дискусия с експертите и в нея се откориха две важни за тях теми. Нормално беше да ме питат за млад фермер, защото те се очаква да бъдат млади фермери и много са чували за тази мярка и в положителен, и в отрицателен аспект. Но другото нещо, което много ме радва, това е въпросите, които задаваха за дигитализация. Защото дигитализацията, това не е бъдещето. Това е настоящето на Европа и колкото по-бързо тази дигитализация се случи в България, колкото по-бързо ние започнем да се възползваме от тези технологии, които вече са налични, толкова по-добре ще се развива нашето земеделие, толкова по-успешни ще бъдем и ние в национален план. Не спирайте да следите темата и на kforest.farmer.bg.